И така сега отиваме към паркинг, който според Антонио има духове там. Я разкажи за паркинга. Ако успееш да направиш снимка там да видиш котката. Добре, обаче ми разкажи нещо за паркинга. Не знам, страхме само. Там за лампите. Там за лампите разкажи. Кои лампи? Където... Са щупени. Да. Всеки път, когато ги сменяват, снимай вътре в това. Какво за тях? Всеки път, когато ги сменяват лампите, винаги са щупени. Нищо не се вижда. Нищо. Тук ли? Оп. Наистина е страшничко. Само да влезеш вътре да ти кажа аз. Влизаме ли двамата? Айде. И така, там навътре е паркинга. Влизаме двамата с Антонио. Ела! Ела виж, бе. Ела, смене си. Смене си. Вътре на там отива цялото, знаеш колко е страшно. Къде е назидано с балкона? Тази съм на край, нещо виждам. И аз. Стой. Направи снимка, ако има нещо честно. Не мога сега да направя снимка. Направи снимка. Не може сега. Ела! Ела тук беше, бе. Ела тук беше, бе. Хайде да ела. Страх ми. И мене. Къде е назидано с балкона? Да, нещо. Да видим, ако изляза да се махаме. Да не ни вижда. Няма да ни видят, ако тръгнем на там. Така. Но няма да влизам вътре. За момента нищо сериозно не виждам. Как гори. И аз не сме много навътре, да. Кой беше това? Стой. Няма ни. Не беше човек. Не видях никой да ходи. Аз видях нашите сенки да минават. Ела! Няма да влизаме много навътре. Нищо няма. Ако не би се пръснат там още, вярвай ми. Ела при мене. Къде е балкона? Покажи ми го. Ето там. Свети стената. Първото прозорче там свети стената и коли там е паркира. Така приближаваме към паркинга и наблюдаваме да не ни видят. Защото има един човек, където не трябва да ни вижда. Да си скарам нещата. Не оттам. Не дей вдига много шум. Добре, много сме наблизко вече. Така. Ела тук. Ето го Антонио е тук при мене. Умираме със страх и двамата. Нищо не виждам за сега вътре, но чува се вече ехо от гласа ми. Затова е хубаво да мокнем. Ела. Не е страх, ходи отвътре, само погледни надолу да видиш. Достатъчно ми е това, което виждам от тук. Онова там стълб ли е? Онова там бялото, където се вижда нататък, стълб ли е? Стълби няма. Стълб. Няма такива. Един стълб е така прав. Има. Значи не го виждам в момента. В момента камерата сочи точно вътре в самия паркинг, за който става на въпрос. Това ако е паркинга на самолета. Това не е ли паркинга? Кое е това? Ако влезеш малко навътре, обърнеш така камерата, това цялото тук до края е паркинг. Най-накрая котката. Добре, ма не сме достатъчно смели да влезем там. Пък и плюс тия гащите ми са такива, където ако се напикая, веднага ще си проличи. Влизаме ли? Не. Антонио остана назаде.
Да. Какво ли до тебе? Идва вече при мене. А? Но там има ли още един стълб? А? Сега фотоапаратът гледа надолу. Да. А какво свети там тогава? Нищо не свети. Добре, нещо се отразява същото като този стълб тук. Няма светлини вътре. Не, нещо виждам същото като този стълб тук. Ох. И наистина много размазано виждам вече. Майче. Няма само се малко ще погледна. Влезе вътре. Влезе вътре. Там ли е? Съвсем малко погледни. Майче е избада. Не така, мала само. Влез там, върви. Поглеждай само и така с едно око. Не се подаваш. Дай, пусни така, спри видеото. Що? Спри видеото. Що? Спри го. Кажи защо? Спри го, ти казах. И пусни такова да извадим една снимка. И близко. Изчакай още. Ще направим и снимки. Така. Виждам още един стълб вътре. Антонио обаче ми казва, че стълби вътре няма. Говори ти нещо. А нещо като дупка да има? А телефона ми не свети нищо. Така, виждам някакво отражение. Ама съм. Страх те като се смене. Я пак ме погледни. Пак ме погледни. За момент ми се стори, че нещо не си както трябва. Какво? Нещо за момент ми се стори, че не си както трябва. До мене. За мен ли? Да, те виждам. Нормално. Ако знаеш какво видях аз, Какво? и още те виждам така. Все едно си без очи такъв. Бяло лице без очи. Дупка в очите го. Да. Окей. Чакай, ела тука. Ела тука, бе. Антонио! Приключваме с видеото. За момента единственото, което видяхме е, че лицата ни се промениха. Не знам дали вярвате в това, но това е самата истина. А сега ще спрем видеото, за да направим снимки отвътре и изчезваме.